Откакто Мария показва тези видеа, свободното ми време скочи с 83%. Вече не се налага да ровя в нета за смешки. Те сами идват супер удобно. Колежката ги носи на тепсия. Както се казва, благодарим на Мария от сърце и нали сме добри. И връщаме жеста веднага специално за нея и за всички вас. Вижте двойката, ама супер гости днес. Нейното тяло е красило реклами и списания буквално по целия свят. Тя обиколи планетата, разби на пух и прах не едно и две мъжки сърца. Накрая си събра куфарите и децата и се върна да блести в България. Тя е супермоделът Кристина Милева. Ако сте на 17 и искате да станете суперзвезда, просто трябва да му влезете под кожата. Той открива бисерите още преди да са се родили и може да сбъдне и най-смелите момичешки мечти. Той е машината за звезди и хитове, човекът, който разби клишето и не престава да дразни пуританите. Криско! Реверанс за самата Кристина Милева! И искам да бъде с теб, Криско! Здравейте! Какво ми е драго? А вие разбивате всякакви клишета, сме с бял кон. Зели! Дайте, дайте, това е Донателла, се казва нашата овца. Да. Наш, това е това, нашия, нашия плод на свободното ни време, докато вечеряхме, това да. Измислихме. И да сме някъде вече. Тя и Мария я ползва, нали? Ма хайде, важно е. По принцип си има друго име, Пенчо. Нашата е друго. Това е друго. Това е друго. Добре, аз започвам. Кристина, искам да те попитам, как го правиш? Как можеш да изглеждаш толкова удивително красиво всеки път? Кажи ми, какво е беше? Какво пиеш? Какво дишаш? Какво поемаш за това? Нищо, фотосинтеза, нали съм моделка. Фотосинтеза. И никакво, чак, как ще пия. Удивително, добре, трябва да ни кажеш как е кода за тази на фотосинтеза. На фотосинтеза, нищо. Слушай какъв въпрос. Слушам. Къде отиваш сега след студиото? Къде отиваш, какво да снимаш и с кого? С Ричард Брансън на Карибите. Да, ти случайно да имаш покана от Ричард Брансън да снимаш на Карибите? Той си има остров човек, не знам дали има знаеш. Има си, да, ама няма на негови. Е, не, за съжаление, не, но близко до него. По каква тема ще снимате? По медицинския канабис темата. Много ето хубава така, тема. Ето, това е много хубава тема, която да. Трябва да се... И какво ще гледаме те, ли? Ми надявам се. Кристо, ти не искаш да тиш да разбереш какво ще се случва там. Аз съм другия държмент с това. Той ще разхожда доли. Аз се отивам на Паша. Нов кастинг правим за едно предаване. И да. Това е първия ни участник. Можем ли да кажем как се казва предаването? Има ли си? Кажи. Не, има ли си? Аз съм намерил водещ. Не, ако аз съм водещ на това предаване. Фермер си търси. За животните с любов ви го казвам. Това е, това бе, как се казваше? За животните. Дали казва с Рос Кирилов? Да, защото. Ето, аз съм Росен Кирилов. И така ще. Ти винаги си планираш много нещата. Ясна ли ти е концепцията за 2019? В смисъл, подготвил ли си песните, които ще издаваш? Разбира се, да. Строени са, готови са и ще... Готови са, да. Къде ти се отдава да пътуваш, къде ще снимаме? Сега наскоро. Ами... Зимата обичаш да ги снимаш на хуи места. Току-що се вършам от Лондон. От Лондон? Затова някои думи, ако няма... Няма, ще превеждам. Да, да. Ами следващото ми турне е в Америка за трета година подред. Наистина ли? Да. Феврари месец ще бъде то и ще обиколиме 7 щата, 8 концерта. Вау. Ще е голяма емоция. А между другото това на мен звучи голяма емоция, но то си е голяма подготовка. Да. Подготвяме обикновено 3-4 месеца върви една подготовка за едно турне в щатите, но така за сега винаги мина страхотно и затова го правим. Колко от човека е екипа, с който тръгваш обикновено такова нещо? Ами, това на човека. И се надяваме там да сме повече. Аз ще дойда. Добре. Подготвили сме си въпроси. Задава се истински дъжд от въпроси, защото започва. Я кажи на тия хора. Точно така. Започваме с Криско. Криско пел от съвсем малък и първата песен, която научил и пел навсякъде, била хитът на 10 годишния Влади Ампов графа «Мама, татко и аз». Истина или лъжа? Според тебе, дали това е първото, което е? Лъжа, разбира се. Грешен отговор. Да. Графа, знае ли, че съм фен на около 25 години? Значи ти от 25 години си фен на графа. Даже от 35 години съм фен.
от тогава. Нашите като са запознали, от тогава съм усещал, че нещата на тази. Ти си бил опора на клуб, нали така? Добре. Не знам, така ли беше? Не помня. Добре. Детството е нещо, което е много трудно да се върнеш назад. Бил ли си с другите или по-скоро тебе така те побиваха? Не ме избива на агресия. Нито като малък, нито като се напия, като цяло не ме избива на агресия. Успокояваш се, да. Абе, не е много сигурно. Сега ще видим, ще продължим да задаваме въпроси, пък ти ще отговаряш. Как те наказаха като малък? Ами във ъгъла основно. Нали, не е като сега, нали, просто ти спират Wi-Fi-а, сега просто, да. Тогава си седеше във ъгъла. Често ли седеше във ъгъла? Да, затова след това, много, като играех в футбол, корнерите ми бяха много силни. Ама в футбол ли си играл наистина? Да, като всеки човек. Слева уважаваш българин. Какво играеше? Халф, нападател? Нападател, да. И що не стана футболист? Плеймейкър. А? Сега почвам основно да... се грижа за прическата ми, което е първи симптом за футболизм. Първи симптом за футболизм. Да. Ви задавам тези въпроси. От този TV сезон Кристина е лице на най-новото лайфстайл предаване на BTV, за което се явила на кастинг и разбила конкуренцията на други 19 красавици. Истина или лъжа? Ще кажа истина. Верен отговор. Лъжа е! Лъжа е! Радостно! Грешен отговор! Разкажи сега за новото лице. Сега поеха, не е ли? Не, грешен. Не сгреши, да. Добре сме. Нищо, на следващия ще се постараш повече. Разкажи за новото лице. Разказвам за новото лице. Искам да покажем, че всъщност това да си модел изобщо не е лесно и толкова глемър, колкото всички си мислят. Е всъщност много сериозно, сложно начинание. И събрахме така едни много прекрасни момичета и момчета. Подлагаме ви на всичките изпитания, възможно, които минава един модел. И на финала ще видим кой ще спечели. А кой те покани? Веднага ли прие? Ами покани ме... Да, веднага приех, защото такъв формат няма в България. Аз съм много за това да се покаже, че всъщност има истински модели. Не сме всички, нали, плеймейтки и някакви всякакви. Да, нещо друго. Точно така, нещо друго. И съответно с Диляна и с Виктор го направихме заедно. Да, това е също нещо, което искате да питам. С Диляна Попова работили ли сте преди заедно? Разбира се, ние сме приятели. Двете най-големи хубавици. Да, парти ходили ли сте заедно? Много често ходим. Колко вода заедно консумирали? Красавици сме изяли и заобщо. И вода сте изпили. Предимно, не само това пиеме. Да. А днес по-успешно ли е, по-лесно ли е да успееш като модел? Не, според мен. Значи много по-лесно беше преди 20 години. Сега става много по-голяма конкуренцията и както виждам, нали, всеки втори вече е модел. Нещата са много по-лесни. А те получил ли те някой? Помагал ли те в тази професия? Разбира се. Всички ли са такива дългокраки там? Не са всички такива дългокраки. Само ти си с тези дълги крака. Да. Да. Колко са дълги тия крака? 1,12 м. Метър и 12. Между другото, голяма дискусия събудиха твоите... Колкото мен без. Голяма дискусия събудиха твоите крака. И има две дами, които искат да... И ние в Мармалът си имаме модна рубрика. Да си кажат нещата за моите крака. Да, дайте да ги включим. Дамия Боя, моля да ги включим, да. Да, заповядайте, уважаеми. Заповядайте, уважаеми. Метър и 12 метър и 23 метър. Абсолютно така инсинуация. Ние сме възмутени, че така ви фотошопват там тия камери. Всички. Големи обавци се от телевизора, ние уроди изглеждаме там от среща, да. Всичките обави, само де, зрителите грозни. Студиото си е хубаво. Искате ли си разменим камерите да видим? Знаете ли, че тук нас нарочно ни сплесква? Да потискат, зрителя да потискат, да походи. Аз ще дойда лично да измеря краката. Са, вижте ме тук, сега като дойда при вас на вашите камери, просто... Добре, идвай, да, чакаме тук. Добре. Това е дискриминация, видяхте ли? Зрителите на какво ни правят? Да. Вие? Сега какво е, за какво е това? Искате наистина ли да мерите? Мерим ще да правите, ние доказахме, че сме прави и че тук е най-ефтината техника нас ни праща да пръща, да ни снима. Не, аз искам да между другото да премера. Дайте премера. Чакай сега, значи това е за 1,12, т.е. на повече от веднъж. А не, от кокъл до пета. До пета или до гледа? Е, до където дадеш. Изправи. До пета на до пета.
така. Верно, че и малко повече, и 13, ама това е заради това. Да, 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 аплодисменти, аплодисменти и стигна. Айде, аплодисменти. Ама ти трябваш и твоя крак там да го премерят, за да видят. Няма да падам толкова ни не, не искам да го премерят. Да го премерим. Абе, премерете на Криско. Абе, няма нищо страшно. Защо ще ще премерим? Аз после премеря и моя. Всичките крака ще се премеря. Сега искаме да използвате тези крака по предназначение. Да. Да. Какво да си ходим? Не. Това би било. Гласаме по предназначение. Не, между другото, айде пък да видим тица тези крака. То между не е важно само крака просто да показваш. Важно е с краката и да не с краката и да си чевръста. Какво се прави с крака, да? Чевръста да бъдеш и сега... Не, ще те види... Примерно. Не, ще те види в едно чевръсто предизвикателство. Криско на мен ще ми помага. Как се съм купил? Ти ще се бориш с Иво. Да. Айде, Иво. Добре. Ви покажем. Държиш ли ме? Държиш ли ме? Гледай сега, ти така можеш ли? Мога. Чакай да не си Да не си плуваме в коридорите, както сега. Гледай сега, трябва за минимум време да успеем двете с крака да съберем колкото се може повече топки. За колко време имаме? То ще се разбере. То ще се чуе. Да, то ще се чуе. То ще се чуе. 3, 2, 1, старт! Чакай да им ги изправя мръзни! Бягай, бягай! Не, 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 не! Криско, дай да преди ще! О, бай се! Не, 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 не! А, така! Ритай! Имаш и там! Вижме, те ще преднаха, те ще бабата! Радост, съсипат ме ви! Ужас! Той малко, чакай! Абсолютно сте чао! Не, бе, къде? А, не! О, не! Чакай, чакай, брат! Така. Последно, тези да не. Сега ще го правим. Иго. Е, да, ще... Боже, боже, видяли ги. Няма какво да го гледам. Знали ли колко са ковали? Айде! Айде сега да видим. Значи нещо стана в последното карта. А, те ни обърнаха кутията. Бяха повече, бяха повече. Дай сега да ги гледам. Аз ги виждах двойно поне. Значи едно, две, три, четири, петки. Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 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 10
анонс, защото аз не съм до тебе Криско, да седя въобще. Значи изобщо няма да седя до тебе. Дай да излезем в едни реклами. Скъпи зрители, ние излизаме в много бързи реклами и се връщаме пак. Да. Още нищо не сте видели. Изтърпете ни кратки реклами и шоуто започва, ама наистина. На 1 декември тук сме с Кристина и Криско. На 1 декември е роден Пабло Ескобар. Мир на белия му прах. Да, Пабло, това няма нищо общо с следващия въпрос, така че слушайте. Добре, тук и следващия. Жалко. Пабло, добре. Първата квартира на Криско в София била в блок 10 на Студентски град, откъдето той бързо избягал заради редовни атаки на хлебарки и нетърпима мърсотия и мизерия. Истина или лъжа? Не, абсолютно истина. Верен отговор. Първо ти завършваш априлската гимназия в Габрово, нали така? Да. И след това се местиш в София. Как се стори София след цялото това нещо? Аз се преместих в Студентски град, не в София. Но имаше време, като опозная София. И нещо извън Студентски град. Докато излезнеш от Студентски град, да мръднеш. Но аз така, че и при това нашите, когато са се запознали и са ме възпроизвели, съм усетил атмосферата на София и така винаги съм искал да се завърна. Така че I'm back, bitches. И как ти се стори в Студентски град в началото? В добре, този нещо ново, нещо ти, интересно. Какво става? Ти влизаш в някакъв вуз. Така, колкото да, да, колко в два вуза. Да, бях в Нов български тон режисура и в Музикалната академия с поп и джаз пеене. Ме приеха, но и двете всъщност изкарах по един семестър. И колкото да вземеш квартирата в Студентски град и колкото тук да... Да, всъщност още така. Да. И колкото в последствие да се променят нещата, нали така? Ами да, аз още на първата седмица си намерих работа като диджей. Каква беше първа? Да, диджей бях. Какво пускаше? Диджей Криско? Ами основно етно-ритми. В такъв тип заведение с дървени маси и столове. Така се налагаше. Еми, така е, за човек трябва. Добре, вадеше ли добри бъкшиш? Да, между другото, да, в тази сфера бъкшишите са добри. Оттам си купих първия лаптоп, само бъкшиш. Първия лаптоп. Това с първата заплата.
Не, спорите бакшиши. А, спорите бакшиши. Да, е, за заплата, заплата можеш да ни я дават. Да, да. Заплата си купуваш да е големи. И за там. Добре, и това беше, така беше в студентски град. И след време ти се наложи, изкара един семестър там в вузовете и реши, да, че повече няма го учиш това. Ами то така стана постепенно, защото тогава почнах се запознавам с хора, които са в музикалния бранш, започнах да правя песни за тях, за, нали, за себе си, и просто нещата почнаха да се развиват лека по лека и предпочетох да работя това, което винаги съм искал, така или иначе, отколкото да уча нещо, което не е сигурно дали после ще се реализирам. За кого ти беше първата песен? Ами първата ми, първите им песни, които са така придобиха някакъв мащаб, бяха на Миро от Харизма и на Диво. И от там нататък вече. Да. Слушай сега въпрос. Като малка Кристина била много срамежлива. Докато имала гости, се криела в гардероба при завивките. Затова косата е често миришала на нафталин. Истина или лъжа? Мръсна лъжа, според мен. Верен отговор. А като малко разтропана дете ли беше или пак? Според мен зверски е била, да. Добре. Зверски разтропана. Какви бели правиш? Бели, всякакви мъжки бели правих. А ти повече с момчета, да. Чакай сега, майка ти е дизайнер, нали така? Да. Точно така. И е отрака на мадама. Да. Помагаш ли вече с готовите рокли? Рокли не, между другото, но с някакви дизайнерски неща много обичах да, така, да подменяме чини. Давала ли си решение в последния момент? Абсолютно съм. Не, бях много готина за те, между другото. Много диво. Така че... Бях се организирала ли си? Било примерно на класа, на теб самата от някъде? Ами, организирала. Не едно. Да, не. Точно в тези класически тъгави. По-добра? Да. Много съм добра да събирам, така да... Просто тия да измисли. Някоя жестока да се случи, после обаче си тръгнат първа. Така ли? Това също съм много добра. Разминавала ли ти се? Винаги. Тоест не са те наказвали? Никога. Никога? Не. Да. Е, на тия сини очи, какво, как да им повярваш? Аз така, да, мигнеш три пъти. Айде. Добре. Даваме нататък. На 1 януари 2014 Криско прекарва няколко часа в полицейското в Горна Оряховица заради някакви среднощни купони, но след това покрива щетите на буйната си кампания и се извинява на потърпевшите. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. Как ще не е, виж го само. А това, че не се никога наказвали, ето го резултата. Стропана и не знам. Ти веднъж се сгубиш, всички се разбраха. Ето, да. Да. И... Какво направихте там в Горна Оряховица? Горна О. Горна О. Нищо, там бяхме много недоволни от хотела. Между другото, ако ме гледате, още съм недоволен от вашия хотел. Да, много беше студено, нямахме разправи, работи и така накрая. И ти, за да позгрееш ситуацията? Да, реших, че просто да... Да. Трябва. Добре. Трябва нещо да се направи по този въпрос. Да. Колко пъти, нали, правите купон и така нататък, колко пъти се е случвало да викат полиция заради теб? Само тогава. Така. Тоест вече с времето си по-кротък, нали? Да, аз като цяло вече не съм толкова партия и живота. Като купони във вас, повече се събирате за литературно. Аз никога не правя купони. Винаги на чуждо място. На чуждо. Ако стане, нали, трябва да си легне по-скъщи. Да. До това си взехме офис, който основно партията правим. Работа по-малко. Тоест разбираш ги нещата с партията? Разбираш ги нещата с партията? Миличкия Иво, той изобщо на купони не ходи. Сега така, като го гледаш, само на работа и във фитнеса. Ето това, това е неговия живот. Че дойш в офиса, правим неща. И сега, за да му покажеш горе-долу как се получават нещата, двамата ще трябва да... Се съблечете голи. Не, ще изиграете едно нещо, което се казва превъртели чаши. Ние сме превъртели сме. Отдавна. Айде да ви видим. Иво, ти си избрал зелената страна, Криско, ти лилавата. Като сега. Кавалер. Да. Ти кого ще подкрепиш в това? Криско, разбира се, как той. Това значи не. Браво, за ти не се прави, те ще подкрепаш Криско, това няма. На тебе ще пуснаме доли. Няма, ще бъде грозно. За това ще се прави, че подкрепят. Да, но вътрешно, да, всички знаем. Така, но всички знаем, да, как си от нещата. Значи, изпивате и трябва всъщност да я побутнете чашката и да я обърнете наопаки. Не, наопаки. Кръкчето, да, с... голямото, да, надолу. Да и виждаме дупето нагоре. Добре. Да виждаме дупата нагоре. Готови ли сме? На всяко парти. 3, 2, 1, старт! Те не стана взя отма, хапя като кобра и на себе си не мога да помогна.
Браво! Давай, Юли! Оп, оп! Браво, браво! Браво! Още веднъж. Вишко. Знаеш, защото аз имам повече опит в нощния живот. Това ще я кажа. Нещата трябва да се практикуват. Ивчо, твърде много в залата прекарваш. Така ли? Това ще ти кажа, да. Ще те викат в офиса. Ще пратим при него. Аз чакам Криско да ми прати съобщение кога трябва да отида в него офис. Ще им пратиш CV, идваш на интервю за работа в офиса. Ние работим след 6 часа след това. Виж, той много е старателен. Много е старателен и е много отговорен. Дай да махнем чашата и си зададем въпрос. Има надежда за теб. Има надежда, някой ден. Слушай сега. Първата любовна среща на Кристина като ученичка се е провалила с гръм и трясък. Тя закъснява, защото я задържали на урока по математика, а гаджето изобщо не дошло заради внезапни стомашни чревни. Проблем. Не. Лъжа е това. Верен отговор. А в кой клас беше първото гадже? Ако не беше казал чревните, можеш да се замисля. Ще да, ще другото ще да стане. Брат, то накрая вече не е правил. Ай, да стига да ли. Фамилия. Кой клас? Не знам. Филтрано си била хубава сега. Аз си бях хубава, ама не бях много по гаджетата. Ако трябва да е чест. Не, по-нататък. Така, първото ми, първото гадже, 11-ти клас някак. Ма да, аз съм много... Клас. Да, от свестните съм. През цялото време си била с мъжка компания, те не са ли те ревнували? Мъжка е, да, ама аз обичам да съм и приятел. Искате ли сега да преброим всички гаджетата на Кристина? Айде, давай да броим. Айде сега. Почвай. Вадим сметалото. Значи първото 11-ти клас. Така. Нали, така, после? Второто 12-ти клас. Не, аз съм по дългите и сериозни връзки. Не, минало още. Да. Първото беше така, в 11-ти до завършването. На завършването имам второ гадже. А чакай сега, що се скарахте с този? Ти беше, че помня преди 20 години, защото се скарам. Добре, и на завършването забава вече си с нов. Така, точно. Вашето одобряваха ли го? Е, как? Добре. Се, голяма... Той от училището ли беше или някакъв друг? Не, аз си падам по по-големи. Аха. Винаги по-така, отракани. Значи размера има значение. Не, сега ще има размера, чакай. После. Какво после? А, после след този ли? След този от 12-ти клас. С този бях 3 години. След това имах още 7 са ми гаджетата. 7 са ти общо всички гаджета. Браво, бе, Криси. Готин. Това е нищо бройка, не. Нали? Да. Мерси. Ти искаш да изборим гаджетата на Крис? Не. Ти искаш да ти ги изборим. Аз искам... 3. Той ще ръгне. Има време. Била ли си някога с мъж, който е по-нисък от теб? 90% от мъжете, с които съм била за пани. Че втори глас не е гърда, а тази глас. Всички, с които може да си отдъхнем. Имала съм само двама мъжа, които са по-високи от мен. Това е жестока драма на 1,80 м. Знаеш колко е трудно? Много е трудно. Изключително. А размера на обувките има ли нещо общо? Това е, да, предимно има. Значи на 44 сме добре. Ниски от мене. Разбирате ли какъв е проблем? Не знаете, че се радости. Значи вие да сте били гаджета двамата. Кажи ми... Нещо такова не е само. Кажи ми, кой е най-големият номер обувки, които си имала? 43. 43 ми е максимума, да, на мене. Аз с повече от 43 не съм била. Аз за 46-7 съм ги докарала. Браво. Да, добре. Как като се обърнеш назад във времето, тези 7 твои връзки, как по-скоро би ги определила? По-скоро като бурни или по-скоро... О, всичките. Всичките ли са? До една, да. Нямаш такава някаква ароматична? А то спокойното и нормалното не е интересно. Трябва добре, да сега да като се замислиш, па дали не е от тебе това? От мене ще да откоя. Идва от тебе, нали не е? От мене идва. Така ги привличаш нещата, така да се случва. А твоите как са? По-скоро бурни или по-скоро... Лежерно романтични. Самостоятелни. Най-бурните са ми самостоятелни. Благо. Задаваме ли въпроси нататък? Задавай. По-добре да минем. Добре. Смел. Така. Миналата година Криско издава биографична книга с заглавия Пътят нагоре, като предговорът и редакцията на текста са дело на рекламния спец Константин Трендафилов, по-известен като Папи Ханс. Истина или лъжа? Лъжа. Верен отговор. Ама...
чакай сега. Ще ти написал чуя, книга. Има не, книга има. Въпросът е, че не ти е писал папи предговора, нали така? Не. Ти си написа всичко. Аз съм си написал, но интересно е, че той ни помага по-за креативна рекламата ни, която правим. Да, смисъл. В смисъл, познах ли или не познах? Да, познах. Как ти хрумна изобщо, защо реши да правиш книга? Защото миналата година направих 10 години на сцената и мислех какво да направя, да е нещо по-различно, защото е ясно, че повече хора биха предположили, че направя някакъв голям концерт. Но исках да направя нещо, което реално ще остане за по-дълго време на тези, които следят от самото начало моето творчество. И затова реших да направя една книга, в която се описват всичко, какво съм преживял както на сцената, така и в личния си живот за тези 10 години. Ако сега като, защото когато си го написал, той е минал всяко едно преживяване, е минало отново през тебе. Спомням си много неща. И сега какво определяш като най-важно? Какво беше най-важното нещо, което ти се случи? Аз не мисля, че има нещо, което по принцип да, така да ги наредя. Нещо, което е най-важно, друго, което е по-малко. В смисъл, всичко, което се е случило на един човек, е допринесло до следващото нещо, което му се случи, така че всичко е важно, което се случва. Добре, каза, че се познавате с папи и той ти е помогнал да направите рекламната кампания. Mm-hmm, да. Наскоро мисля, че ти пусна, запита феновете с кого искат да те чуят. Да. Mm-hmm. С кой бъдеш дует. Те какво ти отговориха? Кой си пожелаха най-много? Казаха, напиши още една книга. Добре, мислиш ли с някого да направиш? Завъртял ли си в глобата? Да, всъщност последните ми песни са се дали дует или трио, понеже така ми е по-интересно да правя с други хора, които също смятам, че са добри и хората ги харесват. Така че следващата ми песен също е дует и повтарям дует, с който вече съм направил. Ясно. А какво става с Адамант? Ще има ли нова звезда? Да, разбира се, в момента търсиме. Още разбирате да го говоря. Да, но... но, нали, за сега в момента с нас са освен Тита, Боро Първи, Димчо, както и Любо Киров също е вече към Адамант. Супер! Така че ще се разрастваме. Ама, сериозни имена прибързваш. Еми, сериозни хора, Гаврово, еврейската част на България. Нещата потръгват. Добре, а всъщност ти как реши? Кога реши, че ще ти искаш да направиш лейбъл? И да започнеш и това? Ами, преди 2 години го решихме с моите партньори. Че е време да го направим, че имаме също с възможността вече да отделим време за това нещо. И затова всъщност го направихме, защото реално в момента музикалният бизнес смятам, че доста се развива в България и може хора, които вече са натрупали достатъчно опит, да намерят други, които са талантливи, но нямат тая възможност и да им се помогне. Добре, за всички ли твои артисти си писал и има желание да пишеш? Ами, за Тита основно да, но примерно Димчо и Боро Първи са си рап изпълнители. Те, нали, за един рапър е много важно това да се напише текста. Така че... Дай да напиши ми на мене нещо, аз да изпея. И аз мога да дует. Ето едно дуетче, фото ще се чуе. След че. Първо трябва да се докажеш. Питам ли? Кристина е прекарала точно половината си живот на модния подиум. Започнала да манекенства по целия свят, когато била едва на 15 години. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. В колко дефилета си участвала? Много. Филко, трябва да ги бориш. Над 50, сигурно. Добре, в колко си така си допуснала грешки и нещо си се... Случва две. Не се случва често, но да. Да, сега наскоро гледах в Турция, мисля, че беше на един подиум излезе една котка. А това бе, да, това и аз го гледах. Да, от вас имаш ли някакви такива... Не, при нас други по-гадни неща. Ето такива подобни. И не, също не, но примерно летели така полет, свободен до пред камера. Ужас, да. А отново високо ли беше? Не, отново ниско. Отново ниско. Беше. А кое е най-якото място, което си била на работа? Но те са хиляди. Тая работа обикаляш света, това му е готиното. Била съм навсякъде горе. А къде се чувства най-... сега бях на много готино място. Бях в Исландия. Беше нечовешко. Просто това е там са снимани Game of Thrones всичките. Не ли студен? Ад. Студ. Ние сме чисто голи. Снимаме пак един календар. Съвсем чисто голи. Човек, ако ти покажа кадър, ще се съжалиш. Гола. Да, те са на ледника отгоре. Където зимата идва. Тя те няма. Да, най-топлото било 12 градуса лято. 12 градуса. Така че обикаля се на много. А в Италия колко време живя? В Италия съм изкарала ние 10 години сигурно. Сладолете ли кафе? Кафе, разбира се. Имало ли е случай, в които не си имала никакви пари и си мизерствала? Е как? Редовно.
Като една типична моделка. Не, в началото това беше пълна кла. Плюс това 15 годишни я пускат някъде сама, нали сеш какво става? Магазини, чудеси. Те ти изпратиха. Тоест ти си купуваш всичките неща. Всичко се харчи. Чанти, да, дрехи. Значи, докато е пристигнала, вече е край. Вече е на червено. Това беше класика, жестоко първата година. И после се осъзнах. Кой яде? Кой яде? Ние сме на фотосинтеза някакъв. Скъпи зрители, аз също дълги години бях манекен, но се отказах, защото не ми даваха никакви реплики. Толкова обичам да казвам, ето това. Останете с нас и след рекламите, котенца. Това е съботна традиция, след рекламите ние сме тук в компанията на страхотни гости. Чуйте сега въпрос номер 167. Криско и приятелката му Цвети обичат да са в хармония, затова винаги избират един и същи цвят на косите си, а наскоро дори си направили едва абсолютно еднакви татуса на гърбовете. Истина или лъжа? Идваме към най-хубавата част, в която Криско се съблича. Разбирате ли, това чака татуса на гърба. Ние за това си кадрим въпросите така. Според мен не. Верен отговор. Благодаря. Ти имаш ли уроки? Не, никога. Бенки, прозвавенки, да си виждала? Не, браво. Значи само до изрусяването стигнахте и все още не сте ходили на татуисти. Ма тя дори не се изрусява, защо сме си Еми не знам, така и някакви снимки имахме, намерихме. Те са от слънцето, бе. Това е фотошоп ли? Хитри ще кажа, че е фотошоп, бе. Ти нали сега чу историите на Кристина за нейните тетко? Сега време ти да ни разкажеш къде се намерихте с Цвети, колко време сте заедно въобще и така. Цвети беше в балета, който танцуваше с мен по участие. 3-4 години и са, ние се познаваме от тогава. Да. И аз така винаги съм много симпатия към нея, защото тя изглеждаше ми свясто момиче. Подредена. Оказа се, че е така, нали? Домакиня ли е? Да, страхотна домакиня, много чисти, много готви, въобще престилката и стои страхотно. Това е много изтъркано и да правим една закуска на улица. Той само суши яде, не знам дали знаеш. Криско само суши яде. Да, бе, да. Аз съм човек, че доставя, но колкото е да викам, никога не идва. Как ти иде? Да, и тя в един момент каза, че заминава с тогавашния приятел да живее в чужбина. И аз тогава такъв викам, спусна го това момиче, това беше всичко. И реших при да тръгне за чужбина да я покая на една вечера и да я обясня някои неща. Да. И заложи всичко. Оставих си някой джокер, ама така казах и, че имам симпатия към нея, че я харесвам. Тогава преобърнах целия свят и след това отидох в чужбина да си я взема. Чували сме, че искаш да имаш 3 деца, нали така? Ми нямам точна бройка, но... Искаш ама да имаш. Ама наведнъж ще ги искаш или... Ама наведнъж ще му интересно. Кажи ми, кога започвате да работите за първо? Еби, то това си е тежка работа. Ма не отказваш, нали? На Цвети не отказвам. Добре, добре. Добър ръзвам. Да, колкото и да го мъча, няма да повече. През септември Кристина посетила с децата си любимия си Рилски манастир, където на специална служба хлапетата били... Имаш деца ли? Две? Затова ти казвам, помисли си какво искаш. Да, на Рилския манастир. После мога ги откажеш, мога ги върнеш. Може ли да довърша въпроса? За Рилския манастир. Само да довърша въпроса, след това пак ще се борим за всякакви други неща, но нищо свързано с това. И където били на специална служба, хлапетата били кръстени от нейните две най-близки приятелки. Истина или лъжа? Еми може и да истина. Но. Последно? А, истина. Грешен отговор. Алюбе, бейби! Това са като малко. Колко са големи вече? И пак са малко по-големи. Не е толкова отдавно това. Да. Добре, имам много интересен въпрос. Къде роди децата с цялото това пътуване? Тук е по трасе. Къде те завари? Едното за малко беше в самолета, другото си го родих тук. Така станаха нещата. И двете са в София. И двете са, да, в София. И двете са. Тоест ти бързаше с самолета, стискаш? Не. Казах София, в София, стой там. Не, аз трябваше и двете да ги раждам в Щатите, обаче на финал малко се... Но те там не са много гостоприемни, като видят бремена, да ти кажа. Ама мен това какво ме вълнува? Колкото са толкова. Да. Не, просто така се стекоха нещата, че да. Не можах да замина и двата. Да, водите втория път се стекоха точно по това. А колко са големи? Малко по-големи, обаче всяко ти е по-пало. От двете. На кантар са нещата. Значи първо беше Кай по-големи, който сега стане на 3. Беше жестоко удиване. А тази беше най-добрата, но в момента се обръщат нещата и тази почва да излиза. Сега ще видя жените на какво са способни. Да, точно така. Ще че не бързи. А има ли някой, който ти помага за тях? Имам. Мама, помага ли ти?
Мама помага, но мама все пак си работи, тя като една, нали, така модерна баба, не е много по помагането, но си имам гледачки, имам си бащата, който и то е неотлучно там, така че... А ти от кои майки си? Тези, дето треперят за децата или ги пускаш да... Не. Да се опари? Да бъркат в сокон да си, да и ми. Как ще станат хора иначе. А случвало ли се наистина да пострадат? Не, до сега нямаме. Нямаме никакъв екшен за момента, колкото и да се опитват. Винаги ли ги, като пътуваш по ваканции, колкото и да са малки, си ги взимаш с теб или? Абсолютно да. Те и двамата пътуват от едното за край на 2 месеца го изкарах от тук, а нея даже май по-рано беше. Но веднага няма защо не. Тази част от лесните въпроси свърши и сега трябва да... Но не се чувствате в безопасност. Трябва да поканим Мария. Дойде време. Да, време е да оставим Кристина и Криско да релаксират преди страхотния финал на предаването. Преди това обаче тук с нотна тетрадка в ръка ще се появи Мария Силвестър. Скъпи приятели, Мария отново ще размаха диригентската палка. Започва класацията ТОП 10, в която днес ще видим 10 известни и супер апетитни българки, които освен всичко останало искат да бъдат и певици. Някои от опитите са повече от успешни, но други... Ах, леле майко! Много е добра класацията, гледайте. Слушайте. И запазете самообладание, това е много важно. Да. Казвам само 2 думи и запазвам гробна тишина. Анита Мейзи. Ето това е. Така са нещата. Сега, не може всеки да бъде виртуоз, но пък видя ли Джулиана Гани как се справя на рояла? Ама на мен пък много ми хареса. Аз така, тя е жесток според мен. Но никой не може да бъде по-жесток и свиреп от тях. Скъпи гости, време е за вашата голгота. Представам ви, уважаемите зрителки, и въпросите, които никой не смее да зададе. Да, заповядайте. Дами! Уважаеми, здравейте! Мали Криско, моето момче, гледай го. Кога стана продуцент, кога побеле това момче? Гора, пошла мъка, ужас. Дай по-благи да сме, защото то завърши от човек. Да, вижте, ние сме много притеснени за теб. Дали вече така ти пратиха призовка? Защото виж, гледай какво стана тук. Това ти е сексу... Тита е от новия клип с Тита. Да. Са се награбили. Да. Това ти е сексуален тормоз на работното място. Ма тя е 18, бе. Ама това е сексуален тормоз на работното място. Не, тя беше на Вито. Доброволно ли беше? Айде. Иди докажи сега. Митю, искаш ли? Какой Митю? Митю компанията, кампанията. Да. Митю. Да, ние защото може да ги разбираме. Те така е неудобно, да. Обаче гледам сега напоследък Леля, че си в творческа криза. Така ли? Почна да прави старите песни на други хора. Закършил го едно, обаче според мен не си случил на песен, да ти кажа, объркал си се. Имаш предвид за шамара ли това? Ами шамар, песник там, каквото. Пуснете сега да ви кажа аз според мен е какво трябваше да е парче. Чуй сега. От кое парче трябваше да черпи. Чуй. Знаеш ли го? Веско Маринов е това. Веско, нали? Кога ще да кърпиш? Къв шамарква и такова. Веско е класика, Веско пълни арена армейца. Шамарква в армейец не съм видела, освен сега кобрата, дето, ма то беше такова, не беше шамарква. Добре, сега и друго, имам притеснение. Ти квато и песен да направиш, моето момче, абе, значи да пееш за душата, за звездите, се за мръсни работи си мислят, за лоши работи. Защото с колешката си викахме, ако направиш трендафила, мирише будилото буде. Какво ще си помисля? Това звучи много нецензурно. Много мръсно звучи това. Що ни я направиш пания? Да видиш, значи ще разкърчиш. Ама ти си мислиш, ама аз наистина с Веско сме си говорили да имаме дует. Какво чакате? Е, сега за Коледата му. Да. Да. Ще видиш и ти един път в Зала Едмонен. Да. Виж, извинявай, че продължавам пак така по твоята творческа криза, но то е очевидно. Не, то е градивно. Да, а много ти се повтарят вече темите. Джон, Джун, Мятане, Баране, Пабло, дай малко да разширим тематиката. Знаеш ли сега колко ще си актуален, ако се захванеш с, да речем, здравеопазването? Значи, ако пуснеш са една песен за противогрипните ваксини в този сезон, ще избиеш ли? Аз имах предложение да направя песен за таблицата, за умножение. Така ли? Да. Това ще глуши се. Не, не се ще глуши. От Министерството на образованието. Той има такава песен. 6 по 6, 3, 6, помниш ли? 6, 6, 6. Ти между другото, Криско, не мога да го барнете. Не мога да го барнете. Това са си феновете, да фане да направи нещо за здравната реформа, ще фане и пенсионерите, бе. Таргета ще дигнеш, какво е това?
Вдигай бастуна и такива, ще има всеки. Да, пенсионери. Да. Аз мисля, той много го потисвахме. Да. Ей, тук виж. Заръфваме момата, ако искаш вече. Виж тук, значи как мога да кажеш такива работи, бе? Тук виж. Тук. Я чуя, има ли лури тази вечер? Има ли лури? Има ли лури? Шуми, дай това, да. И са били на мое участие. Той е побелял и не чува явно вече колко беше. Да, и той здравната реформа го прецака и не. Чакай се, аз не. Значи да питам Кристинчо. Значи за пръв път да поканат некои дет става за нещо в това предаване. Значи за пръв път срещам човек, дето ходи по дефилет. Да. Значи много съм горда. И аз хода по дефилет. Редом. Значи това е Искърското дефиле, това е Кресненското дефиле. Ма над съм ги прошетал, обаче интересно никой не ми дава пари за тази работа. Я съм била с нея. Къде да хода да ми платят мене за тия дефилет? Защото съм го закършила финансово. Къде дават парите за дефилет? Ще ти кажа, е сега като мина отзад. Туристически? Да, ще трябва да е, да. Само ларипи. Ай, ларипито голямо. Еде, ова е стъвно. Добре, ще ти напиш сега. На тебе много ти плащат, нали, като рекламираш дрехи. Mm-hmm. Обаче сме виждали много така твои голи снимки. Това значи ли, че ги правиш безплатно? А това ти беше много добро. Редовно, да, ми се случва. Благотворително, да. Просто как. Еми, значи, аз няма да снимам голо, то няма никакъв смисъл. Абсолютно. Само, да. Само гол, само ще простинеш, да. И накрая пари. Да. Виж сега. Вие го разбирате, модния бизнес, много го разбирате. Да, аз, ние видяхме така, че Кристина е в много добра форма, обаче Криско го е закъсал и затова предлагам този буркан. Да го посилим. Да, да, да го посилим, Криско. А Криско ще го посилите. Добре, аплодисменти. Буркана. Лялките го дадоха на теб. Айде, ела. Добре, благодаря ти, капнеме. Не, на кого ще благодариш? Аз ли? Да. Говоря на целия български народ. Бъдете живи, здрави, весели празници. Очакват ни Коледа, Нова година, имени дни. Въобще ръцете горе. Да, ръцете горе. Наистина, аз не знам как ще си продължи деня ви от тук нататък, като дозата от лекарството Кристин Сен, Криско Зол, свърши. Беше много красиво и хитово. Ще ви чакаме пак, скъпи гости. А вас ви чакам на страницата на Фейсбук, който не цъкне харесвам, да му опадат игличките на ухата. 2 седмици преди Коледа поне. Точно така. Ще се видим тук отново следващата събота, естествено в 4 след обяд. Чао! Чуваме се, виждаме тук пак. Чао!